Доволен съм, че мога в отговор на този въпрос да внеса разяснения по теми, които действително са взривоопасни и които опозицията се опитва да използва, за да взриви общественото мнение, без да има никаква причина за това. Още преди много месеци, при запитване от медиите, аз казах, че докато съм министър-председател, никога няма да обсъждаме и няма да има решение за изпращане на български войници в Украйна. Това не се е променило, няма да се промени и всякакви опити да се измислят някакви подобни теми нямат отношение към българското правителство днес. Това, че някой друг политик поставя този въпрос на международен форум, е негово право. Право е на българската държава чрез легитимните си органи, Министерски съвет и Народно събрание, да вземе решение по тези въпроси. Няма нито едно решение на Министерския съвет, което да не съответства на решенията на Народното събрание, които са взети тук, в тази зала. 7 решения, ако трябва, ще ви ги прочета. В нито едно от тях по никакъв начин не става дума за изпращане на български войници в Украйна. Такъв въпрос не се обсъжда. На въпроса за работната среща в Париж. Тя е работна именно защото се обменят мнение. На тази среща не се вземат решения. Министър Тагарев е изпратен с мандат, в който може да потвърди позициите на България такива, каквито са днес. Ние осъществяваме военно-техническа помощ на Украйна, хуманитарна помощ на Украйна. Това е, което правим и го правим в съответствие с вашите решения. Нищо друго той не е казал. Посещението в Украйна също е подчинено на тези решения на Народното събрание и на Министерския съвет, които са публично известни. За да предотвратя всякакъв опит за спекулации, съвместната декларация, която подписахме с министър-председателя на Украйна, от снощи е качена на сайта на Министерския съвет. Всеки може да я види и след това, ако иска да я коментира. Благодаря ви, господин Денков.